Отново сме в студиото на предаването Брюксел 1. Доклад на финансовото министерство разбуни духовете преди дни. Ако България продължи с приходната и разходната политика в бюджета такава, каквато беше през последните две години, страната рискува да има дефицит от 7% през следващите 4 години. Това е много висок дефицит, който може да предизвика процедура по свръх дефицит от Еврокомисията, според някои експерти. С това казвам, добре е дошъл в студиото на предаването Брюксел 1 на икономиста Георги Ангелов. Здравейте, благодаря за поканата. Има ли рискове за присъединяването ни към еврозоната и за сроковете, които си бяхме заложили след това, което прочетохте тази седмица от доклада на Министерство на финансите? Разбира се, че има връзка между бюджета и еврозоната, тъй като знаете, че един от основните индикатори, които се следи, е бюджетния дефицит и държавния дълг и лихвите по държавния дълг. Съответно, естествено, ако се изпусне бюджета от контрол, няма да изпълним поне един от тези задължителни изисквания. При положение, че ние в момента имаме проблем с инфлацията, т.е. може да се окаже, че ще изпълним за инфлацията, но ще се появи друг проблем и съответно няма да изпълним и 25-та година за влизане, ще се отложи още повече. Така че наистина, за да влезем в еврозоната, трябва едновременно да изпълним всички критерии. Не може да изпълним един, а друг да развалим или обратно. В този смисъл, наистина, нормалното нещо е да имаме бюджет за настоящата година. Не може да караме цяла година без бюджет. Между другото, ние много икономисти още миналата година казахме, че трябва да внесе правителството бюджет и то бюджет с нисък дефицит. Тогава самото Министерство на финансите казаше, не, може и без бюджет да караме. Сега изведнъж те сетиха, че всъщност наистина има нужда от бюджет и наистина той трябва да има нисък дефицит. За мен това бяха загубени 4-5 месеца, в които наистина можеха да се вземат мерки и много по-плавно да минем през този проблем, отколкото сега шоково да се съкращаване на разходите предлага финансовия министър Росица Велкова. Ще успее ли България да запази тези 3% дефицит, които са в рамките на изискваните критерии за влизане в еврозоната, при съкращаване на разходите? И възможно ли е такова съкращаване на разходите, господин Ангелов? Аз мисля, че... Всяко министерство 10% от разходите си трябва да съкрати. Аз мисля, че българският бюджет е доста голям, доста порасна в последните години, така че има възможност и колкото по-рано се действа, по-лесно ще стане проблема. Знаете, че България имаше една от най-щедрите програми за компенсации на тока за бизнеса в Европа, която виждаме, че всъщност се оказа твърде щедра, защото дава пари и на бизнеси, които печелят от кризата. Съответно, това е първото нещо, което трябва да се преразгледа и наистина помощите, субсидиите, мерките да се фокусират върху тези, които са засегнати и тези, които имат проблеми, а не да се дава на всички. Само това нещо ще спести големи средства. Сега проблема е, че миналата година Министерството на финансите и въобще правителството беше много щедро, нали, с всички бизнеси, а тази година казва, ние ще ви вземем обратно тези пари, като ви наложим еднократен данък. Тоест малко данък, непоследователна е тази политика. 2 милиарда се очакват от този еднократен данък, доколкото можах да видя. Това ли е цифрата? Рано е да се каже, защото всъщност ние нямаме публикуван бюджет и разчети. Знаем, този доклад, който беше публикуван, беше доста постен. По-скоро разказвателна форма, отколкото детайлни разчети. Този еднократен данък само от свръх печалбите на енергийните фирми ли ще дойде? Не, всъщност идеята на Министерството на финансите е да го разпространи върху всички фирми в икономиката. Тоест, защото само от Лукойл се очакват 700 милиона. Нали така? Точно така. За мен е всъщност по-добрият вариант е наистина да насочим тежестта към тези компании, които получиха изключение от ембаргото, които печелят заради това изключение от ембаргото, съответно или да намалят цените, или да внесат вноска в бюджета. Това би било по-правилният вариант и съответно тези компании, които имат високи свръхпечалби, да върнат част от тези субсидии и компенсации, които са получили, т.е. да не отиваме към еднократни данъци, които обикновено, знаете, преходните неща, временните неща в България са
дълговечни. Т.е. да не създаваме такъв прецедент с такива резки промени в, в политиката. Но все пак трябва да има предвид нещо по-важно. Не е въпросът еднократно да изпълним критерия за бюджетния дефицит, нито въпросът е за един месец да имаме ниска инфлация. Всъщност това, което искат нашите партньори от еврозоната, е да имаме поне 12 месеца ниска инфлация, защото така се мери. Тоест иска се устойчивост. По същия начин бюджетния дефицит не само тази година трябва да го изпълним, но и следващите 3 години да покажем, че ще може да го изпълняваме. Така че всъщност трябва да гледаме малко по-средносрочно. Не еднократно да направим някакви неща и да заметем нещата под килима, а да имаме структурна политика за 3 години напред, в която и инфлацията, и бюджетния дефицит, и другите индикатори да са под контрол. Това е по-голямата задача според мен, но тя изисква, нали, не толкова само спешни мерки, а по-скоро и визия какво ще се прави следващите 3 години. Затова, разбира се, е по-добре да има редовно правителство с по-дълъг мандат, което да може да вземе тези решения. И ще е по-трудно на едно служебно правителство, защото то все пак има ограничен мандат. Но след тези избори няма отново редовно правителство. Ако няма редовно правителство, по някакъв начин трябва партиите в парламента заедно с служебното правителство да седнат и да се разберат по тези приоритети, поне за следващите няколко години, по отношение на бюджета, по отношение на приходите, по отношение на разходи, кое е приоритет, кое не е приоритет, за да може дори и без правителство все пак да има парламентарна подкрепа за една средносрочна рамка. Откъде дойдоха големите разходи? Само от тези помощи, които бяха по COVID-кризата и след COVID-кризата с сметките за тока? Или... Всъщност най-големия ръст на разходите е компенсациите за тока за бизнес. Там те бяха някакво 100 милиона 21 година и нараснаха до близо 5 милиарда 22 година. Това е най-големия разход, който порасна. Естествено, ако го нямаш този разход, сега въобще нямаше да говорим за проблеми с бюджета. А пенсиите? А пенсиите също се увеличиха значително. Знаем още 20-21 година. Знаете, имаше ни добавки към пенсиите, после те станаха по-големи, после бяха вкарани в самата основна пенсия и сега последно октомври месец бяха преизчислени пенсиите. Така че това е другия голям разход. И разбира се, имаме и множество така по-малки, знаете... Добре, от тук нататък какъв е пътят? За да се умее България да запази фискална стабилност, защото виждате какви коментари се появиха, не само за еврозоната, за валутния борд, за помощ от Международния валутен фонд. Неща, които звучат много страшно и ни връщат към онези години, 95-6 година, които бяха едни много-много нерадостни години в финансово отношение. Вижте, аз по принцип наистина нормално е финансовия министър да казва лошите новини, но в случая малко пресоли супата. Защото ние, да кажем, виждаме и немския финансов министър, казва твърде много харчим, дефицит имаме, трябва да свием, но не казва, ще фалираме, ако не правите това, което аз казвам. Тоест, все пак трябва да се казват лошите новини, но не трябва да се прекалява и да се правят такива ситуации, че едва ли не борда е заплашен. И самата министърка разбра, че това е било грешка и си в някакъв смисъл се извини още на следващия ден, но... Позитивното е, че всъщност виждате, борда нищо му няма, въпреки че е министър на финансите. Тоест, нали, това е един механизъм, който работи не защото министърът е казал едно или друго, а защото българския лев е обезпечен с валутни резерви в евро. Тоест, българския лев е обвързан с еврото и българския лев в някакъв смисъл вече е евро, и това го държи стабилен. Разбира се, най-добрият вариант е да влезем в еврозоната. Но всъщност БНБ каза, че няма никакъв подобен риск, тъй като валутните резерви на България са най-високите в цялата история на България. Тоест, борда не е бил по-стабилен през целите 25 години, откакто съществува. Но, разбира се, това не означава, че няма проблем и че не трябва да се правят неща в финансовата приходите политика. Приходите откъде ще дойдат обаче? Това е основният въпрос. Минутка имаме до края. Ето, правителството се надява с извънредни мерки да събере още 6 милиарда лева, четем. Откъде ще дойдат приходите? За мен основният
основната възможност приходите е повишена събираемост, защото знаете, че инфлацията увеличава... Тоест не повишаване на данъците, а повишаване на събираемостта. Повишаване на събираемостта е голям буфер. Знаете, само миналото седмица излезе изследване, че България има най-голямата сива икономика. Тоест ние само ако обложим, ако успеем, нали, част от тази сива икономика да обложим, другото е Лукойл, знаете, там бяха гласувани ини закони, те не са приложени още, там е голям резерв с това изключение от ембаргото, при което Лукойл купува много ефтин. Ами милиарди, говорим за милиарди. Сега ние не можем да изземем целият доход на Лукойл, но така или иначе поне 50-60% трябва да остане в страната. Тоест има възможности, а мисля, че натам трябва да се гледа и разбира се всички тези щедри антикризисни мерки вече трябва да се премахнат. Знаем, че и цената на тока, и цената на газа слязоха и т.е. вече нямаме тази енергийна криза, в която страдахме вече година и половина. Така че има възможности, но трябва да се действа по-бързо, защото времето си тече. Благодаря ви, Георги Ангелов, в студиото на предаването Брюксел 1. А сега минаваме към студиото ни в Страсбург, защото от 2028 година всички нови сгради в Евросъюза трябва да бъдат с нулеви емисии. Какво означава това? Какво предстои за домовете ни и кой плаща сметката за това? Вижте разговора ни в студиото в Европарламента в Страсбург с евродепутатите Цветелина Пенкова и Радан Канев.